Здрасти отново! Последното видео ти показах, или поне се надявам, че ти показах, че ако при... приложа сила F към неподвижен в началото обект с маса M и, предложа... и приложа тази сила за разстояние D, силата по разстоянието, на което преместихме обекта, е равно на една втора по M по V на квадрат, където M е масата на обекта, а V е скоростта на обекта след като съм го преместила на разстояние D. И в това последно видео определихме, казахме, че това е работа. По определение силата по разстоянието е работа. Казах, че една втора по M по V на квадрат се нарича кинетична енергия. И по определение кинетичната енергия е количеството работа и имам предвид, че това е определението тук. Това е количеството работа, което трябва да приложиш към един обект, за да го задвижиш от покой към настоящата му скорост. Да кажем, че разгледам един обект тук с маса М, който се движи със скорост 2. И ще кажа, че това има кинетична енергия от една втора по М по В на квадрат. И ако числата са обърхващи, нека кажем, че това обект... Нека кажем, че този обект е 5 кг и се движи с 7 метра в секунда. И ще кажа, че кинетичната енергия на този обект ще е една втора по масата, по 5, по 7 на квадрат, по скоростта на квадрат. Това е по 49. Да видим. Една втора по 49 е малко над 25. Това ще е приблизително 125 Нм, което е приблизително Нм е просто джало, приблизително 125 джало. Това е ако въведем числа. И когато веднага знаем това, въпреки че не знаем какво се е случило, как този обект е стигнал до тази скорост, да кажем, че не знаем, че някой друг е приложил сила М за разстояние d към този обект, просто като изчислим кинетичната му енергия на 125 джала, знаем, че това е работата, която трябва да се извърши. И не знаем дали това е точно как този обект е стигнал до тази скорост. Но знаем, че това е количеството работа, което е трябвало да се извърши, за да ускорим този обект до тази скорост от 7 метра в секунда. Нека дадем друг пример. И този път, вместо да бутаме нещо в хоризонтална посока и да го ускоряваме, ще ти покажа пример, в който ще бутаме нещо нагоре, но неговата скорост няма да се промени. Да кажем, че имаме различна ситуация и сме на тази планета, а не в дълбокия космос. И имам маса М и ще приложа сила. Да кажем, че силата, която прилагам, е равна на масата по земното ускорение. Масата по земното ускорение 9,8 м в секунда на квадрат. И прилагам тази сила за разстояние D нагоре. Нали така? Или нека кажем H вместо D. H за височина. В този случай силата по разстоянието е равно силата е масата по земното ускорение. И помни, бутъм с земното ускорение нагоре докато земното ускорение дърпа надолу. Силата е масата по земното ускорение и прилагам това за разстояние H. D е H. Силата е това. Това е силата. И разстоянието, за което ще я прилагам, ще е H. И интересното е, ако искаш да помислиш за точната ситуация, представи си един асансьор, който вече се движи. Понеже ще трябва да приложиш сила малко по-голяма от земното ускорение, за да накараш обекта да се движи. Но да кажем, че обектът вече е с постоянна скорост. Да кажем, че това е асансьор и се движи нагоре с постоянна скорост. Да кажем, че масата на асансьора е 10 кг и той се движи нагоре с постоянна скорост. Движи се нагоре на 100 метра. Знаем, че работата е извършена от това, което дърпа, дърпа този асансьор, Вероятно силата на опан на, на, на нишката дърпа асансьора, но знаем, че извършената работа е силата нужна, за да бъде дърпана на Това просто ще е гравитационната сила. Приемаме, че асансьорът не ускорява. Понеже ако асансьорът ускоряваше нагоре, тогава силата извършена върху него, ще е по-голяма от гравитационната сила. И ако асансьорът ускоряваше надолу, или ако забавяше надолу, докато се движи нагоре, тогава извършената сила ще е по-малка от земното ускорение. Но тъй като асансьорът се движи нагоре с постоянна скорост, Знаем, че силата, която дърпа нагоре, е напълно равна на силата, която дърпа надолу. Сумарната сила е 0. Понеже гравитационната сила и тази сила са при едно и също ниво, така че няма промяна в скоростта. Мисля, че ти казах това два пъти. Знам, че тази сила нагоре е равна на гравитационната сила, поне по големина, в противоположната посока. Това е m по g. Колко е m? m е 10 кг, Поземното ускорение. Да кажем, че това е 9,8 метра в секунда на квадрат. Тук не пишаме мерните единици, но приемаме, че те са килограми, метри в секунда на квадрат и движим това за разстояние от 100 метра. Колко работа е била извършена върху този асансьор или върху този обект? Не е нужно да е асансьор. От каквато сила го бута или дърпа? Да видим. Това ще е 98 по 100. Това са 9800 ньютон метра или 9800 джаула. След като се предвижихме нагоре с 100 метра, забележи, че няма промяна в скоростта. Въпросът е къде е цялата работа. Въпросът е къде цялата работа беше извършена върху обекта. И отговорът е, че работата беше прехвърлена върху нещо, наречено потенциална енергия. И потенциалната енергия е определена като и всъщност това е гравитационна потенциална енергия. Ще работим с други видове потенциална енергия по-късно с погжините и други неща. Потенциалната енергия е определена като масата по гравитационната сила, по височината на която се намира този обект. И защо това се нарича потенциална енергия? Понеже в тази точка енергията, работа трябваше да бъде извършена върху обекта, за да го доведе до тук. В случай с гравитационната потенциална енергия, трябваше да бъде извършена работа върху обекта, за да го доведе до тази височина. Но обектът сега не се е движи така, че няма кинетична енергия. Но сега има много потенциал да извърши работа. И какво имам предвид под потенциал да извърши работа? След като предвижа един обект нагоре на 100 метра във въздуха, какъв е потенциалът му да извърши работа? Мога просто да го пусна и няма да имам външна сила, освен гравитацията. Гравитационната сила все още ще е тук. И поради гравитационната сила обекта ще падне надолу и ще е с много-много голяма скорост, когато се приземи. И може би мога да приложа това към някаква машина или нещо такова, и това нещо може да извърши работа. Ако това е малко объркващо, нека ти дам един пример. Да кажем, че имам един, обект от 1 кг и сме на земята. И да кажем, че това е на 10 метра над земята. Знаем, че потенциалната му енергия е равна на масата по земното ускорение по височината. Масата е едно. Да кажем, че земното ускорение е 10 метра в секунда на квадрат. По 10 метра в секунда на квадрат, по 10 метра, което е височината. Това е приблизително равно на 100 ньютон метра, което е същото нещо като 100 джаула. Добре, и какво знаем за това? Знаем, че ще са нужни 100 джала работа, за да придвижим този обект от Земята до тази точка тук горе. Сега можем да използваме традиционните кинематични формули, за да намерим, ако просто пусна този обект, колко бързо ще се движи, когато стигне до Земята. И можем да направим това, но ще ти покажа още по-бърз начин. И тук всичко това за работата и енергията става наистина полезно. Имаме нещо, наречено закон за запазване на енергия. То е, че енергията не може да бъде създадена или разрушена, а просто преминава от един вид към друг. И тук има някои малки оговорки, но за нашите цели ще се придържаме към това. В ситуацията, при която просто взимам обекта и го пускам от тук горе, тук горе той има множество потенциална енергия. И до момента, в който е тук долу, той няма потенциална енергия, понеже височината става нула. Потенциалната енергия е равна на 100 тук горе, а от тук долу потенциалната енергия е равна на 0. И естественият въпрос е, тук що ти казах закона за запазване на енергия, но ако погледнеш този пример, цялата потенциална енергия просто е изчезнала. Изглежда ми свършва времето, но в следващото видео ще ти покажа, че потенциалната енергия бива преобразувана в друг вид енергия. И мисля, че може да успееш да познаеш какъв вид е това, Понеже този обект ще се движи много бързо, точно преди да удари земята. Ще се видим в следващото видео.